Ти ваш по една шушка дим, човек. Не дей така ми в лицето, не знаеш какво значи това. Къде си, бе? Звяр! Много е. Малко ти замая главата, обаче повече къде дърпиш. Сега ще изкърдим, ще извада, ама ще се такова, човек. Глад ти изчезна. Малко го беше. Или фън парти. А на бобките трябва да го правят. Да. Бая клип стана. Де го задържа? Колкото повече го задържаш, по-малко дим ще вадиш. Да. Де да бах. Че за двама идва много тежка. Няма ли дойде да против? Ще има ебане, брат. Пак ще му сложи цена душа. Нека да се чувам. Последните 4 мача, които изиграл в турнира за купата на лигата, Евертън бе домакин. Уа! Да, с тем кома снимаш, бе. Дърпам 3 пъти, някакъв всичко. Ще ми завъртя. Ето отиде вече. Аз мога дърпна, бе, брат. Той не се дърпа така, бе. Ти не духа, же. Бре, това не е свирка, бе, брат. Ма ти докато го дърпаш и го изкараш през леса. Да, гледай се. Баш майстор. Денев! Човек се учи да къде живе, да дърпам, защото си бранша много добре. Денев, това какво е? Кое? Въгъна, какво е? Кое? Каква е миризмата? Ябълка! Май ябълка! Така го казвам.
Тото не е умиращите дракони, май. Къде са бритомирани? Къде си е дракон? Бавше изтърве. Щастие,